все повече се твърди, че е желателно да имаме лични граници. Но какво означава това на практика? Защо имам нужда от лични граници? Как това ще е полезно за мен и за другите около мен? И да имам лични граници означава ли, че трябва да отблъскваме и да се дистанцираме от хората? В това видео ще дам моята гледна точка за това как аз разбирам това понятие. Ще се радвам да ми споделиш своето разбиране за лична граница в коментар под видеото. В тълковния речник за думата граница пише: разделителна линия между територии, предел, допустима норма или мислена линия между две явления. В нашия случай говорим за предел и допустима норма в отношенията ни с себе си и с околните. Личните граници са ни нужни, защото те регламентират отношенията ни с околните. Това да имаме лични граници ни дава възможност да намалим вредни влияния и да се освободим от нездравословни взаимодействия, които нарушават баланса в живота ни. Те подобряват менталното ни здраве и ни дават възможност да бъдем по-щастливи. Но първо е важно да имаме лични граници с нас самите, преди да поставим такива и с околните. И още нещо важно, тези граници подлежат на промяна, защото и ние самите се променяме постоянно. Затова е важно редовно да проверяваме дали все още имаме нужда от граница там, където скоро сме поставили, и ясно да комуникираме това с околните. Какво имам предвид ли? Моите лични граници доста се промениха с годините. Там, където дълго време нямаше, поставих, на някои места поразширих, а на други намалих. Да имаш свои лични граници прилича на това да имаш самодисциплина. Да речем, че моя лична граница е след 19 часа не отговарям на обаждания, съобщения и не влизам в социални мрежи. Ако понякога го направя, няма кой да ме накаже, но аз ще знам, че съм нарушила свое правило. И ако наруша тази си граница и отговоря на нечие съобщение или обаждане и после се почувствам зле от това, нямам право да се сърдя, че този някой ми пише или ми се обажда в това време. Защото аз съм тази, която е отговорила на повикването му, разбираш ли? Да, когато ние не спазваме собствените си лични граници, не можем да поставим такива за околните. Ще ти дам друг пример. Към днешна дата, моя неподлежаща на коментар граница е, че никога повече няма да се омаловажа заради някой друг, за да го накарам да се чувства добре за моя сметка. Повече не бих се смалила, само за да остана в дадени отношения. И това го научих по трудния начин. Сигурна съм, че и ти си имал ситуации, в които си се жертвал заради някой, който обичаш. Само че така показваш, че не обичаш себе си и с такова поведение доста бързо губиш уважението на другия. Затова ако партньорът, приятелят или роднината ми не могат да са подкрепещи за мен, както аз съм за тях, комуникирам това ясно и ако не се получава, просто се отстранявам от картинката. Ето така поставям своята граница. Аз пак мога да си ги обичам, но от разстояние. Разбираш ли? Тази граница на този етап от живота ми не подлежи на договаряне. Предполагам, че вече разбираш какво имам предвид. Бих те поощрила да паузираш видеото и да запишеш поне 3 свои лични граници, които поради страх от отхвърляне отлагаш да поставиш и да заявиш на околните. След като ги запишеш, си обещай да ги спазваш и с любов да ги съобщиш на близките си. Защото ако ти не кажеш, как някой ще разбере, че за теб не е окей да ти говори на висок тон или да те нарича с обидни имена? Няма как, нали така? Затова, ако това е твоя лична граница, моля, заяви я на време и ако другият откаже да се съобрази с нея, имаш пълното право да се премахнеш от общуването с този човек. Друг пример. Има хора, даже и роднини, които се появяват в дома ти без предупреждение. Или пък ти звънят по всяко време на деня и очакват да им отговориш веднага, без да се съобразят с това, че може да си заед с нещо друго. Ако ти нямаш поставена тук граница, значи си окей с такова отношение. Но, ако не си окей с това да ти звънят и да ти се появяват на вратата без предупреждение, без значение дали ти е роднина или приятел, е хубаво ясно да го комуникираш.
Ето няколко идеи как това може да се направи по здравословен начин. Първият път, когато това се случи, може да кажеш: виж, въпреки че много харесвам компанията ти, ще бъда благодарна за напред, преди да дойдеш, да ми се обадиш, за да се оговорим за удобно и за двете страни време. Обаче, ако се случи така, че този човек отново се появи на вратата ти без преображение, съвсем спокойно може да отвориш и да му напомниш за договорката ви. След това може да кажеш, че сега не е удобно, учтиво да затвориш вратата и да се върнеш вътре. Или пък въобще да не отвориш вратата. Но ако ти нарушаваш границите си и ги прекрачваш заради този или онзи, защото ти е близък или ти е роднина, защото те е страх, че ще помислят за груп или лош човек, то не дай да се сърдиш на хората около теб, че не те ги уважават, защото ти си този, който го позволява. Хората се държат с нас по начина, по който ние им позволим. Как се създават здравословни граници ли? Логичен въпрос, защото никой не ни е учил на това. От малки принуждаваме децата си да позволяват да ги целуват и прегръщат лели и чичовци, когато те не желаят да бъдат целувани и прегръщани от тях. Само че за да не обидим роднината, ние насилваме детето си. Това съвсем не означава, че не трябва да учим детето си да е грубо. Напротив, поощрява и добрия тон, да поздравява, да благодари, да е възпитано и в същото време да заявява границите си. В противен случай поставяме основите на нездравословни граници от детето си. В бъдеще някой друг ще се държи с него по начин, по който той не предпочита. И понеже няма изграден навик да си каже, то ще замълчи и ще позволи нежеланото поведение. Окей е да кажеш не, когато наистина мислиш и чувстваш не. Да си автентичен е подарък за теб и за другия. Сигурна съм, че поне веднъж като дете си се чувствал насилван да бъдеш нечия плюшена играчка, да те стискат за бузите и да те целуват по устата разни възрастни роднини. След това си изпитвал супер голямо недоволство, граничещо с гняв към тези хора и родителите си. Можеш ли да си представиш колко хора са станали жертви на насилие само заради това поведение? Да се чувстваш незачетен като личност, със собствени желания, макар и като дете, дава началото на негативното убеждение: аз не съм достатъчно добър и трябва да заслужа нечие одобрение, като правя неща, които не обичам. Това ли искаш за детето ти? Това ли искаш за себе си? Ако отговорът ти е не, аз те поощрявам да бъдеш адвокат на детето си, да му кажеш, че е окей да не позволи да го целуват и да каже не, когато не желая някой да го докосва. Дори понякога този някой да си ти самият. Учим се на здравословни граници от родителите си, но за целта те самите трябва да ги имат. И ако ти си родител, но още не си ги възпитал от себе си, няма как да научиш детето си на тях. Затова е време да спрем да се оправдаваме с родителите си и да започнем да сме родители на себе си. Време е да възпитаме у себе си качества, които нашите родители не са успели. Не защото не са ни обичали, а защото те самите не са били научени на това. Само че в днешно време информацията е навсякъде. Всичко, което искаш да усвоиш, някой вече го преподава. Включително и този YouTube канал. Във всяко видео споделям практични идеи с доказан резултат за тези от вас, които искат да променят живота си за по-добро. Но от теб зависи да приложиш тези идеи на практика и да спреш да се оправдаваш с живота си, с Вселената, с държавата, с министър-председателя, с заплатата си, с детето си или с партньора си. Да, знам, че е по-удобно да си мислим, че сме нечия жертва. Това ни спестява нуждата да работим върху себе си, но така промяна в живота ни няма да настъпи. Само когато поемем пълна отговорност за живота си, можем да го променим в посока, в която пожелаем. И това ти го казвам от личен опит. Доказателство за това са и всички хора, с които работя лично и индиректно и които споделят своите резултати. Тази промяна е станала възможна, защото са спрели да се оплакват и да се крият зад удобни истории и са решили да приложат нещо ново в живота си, като предприемат физическо действие в желаната от тях посока. Да, всички ние имаме нужда от нови познания и информация, но промяна се случва само когато приложим тези знания на практика
в живота си. Благодаря на всички вас, които споделяте своите победи с мен и с всички останали под формата на коментари или лични съобщения. Дълбоко ценя тези от вас, които с месечна такса подкрепят труда ми, като така ми дават възможност да продължа да правя такива видеа. Ако и ти желаеш да се включиш, може да го направиш чрез бутона Join или чрез PayPal дарение. Всички линкове са отдолу под всяко видео. Още веднъж ти благодаря и до скоро.